Опа, намерихме си нов телевизор. Здравейте на всички, аз съм NoThanks и най-яката и първа новина в това влогче е, че на 25 и 26 юни 2022 година, т.е. след един месец и десетина дни, ви очакваме на първото събитие на Gplay TV, което ще се проведе в град Пловдив, в зала Сила. И ако към момента на публикуване на това влог, че има повече информация, ще оставя линкчето долу в описанието. Ако няма, когато се появи, тогава ще сложа. Сега обаче отиваме към Велико Търново поради съвсем различна инициатива. Там съм поканен от Lenovo и Motorola, където те правят обучение с хора, които работят в Техномаркет и Технополис и предлагат техни продукти. Аз там ще водя две лекции. Едната ще бъде за Motorola Ready 4, а другата естествено като посланник на гейминг серията Legion на Lenovo ще бъде да поговоря малко за техните геймърски лаптопи. Ще сглобиме даже един лаптоп, ще направим някакви демонстрации там с хората от Техномаркет и Технополис. Нямам търпение да тръгна, тъй като съм с около 40 минути забавене, а това цялото нещо, т.е. пътя ми натам ще го стримвам в Twitch. И сега знаете ли какво? Искате ли да ви покажа моят стриминг сетъп, бате? Вижте сега какво става тук. От това телефонче стримваме, от това телефонче навигираме, тук съм си взел някакви неща за хапване и за пиване по-скоро най-вече по пътя. Тук вътре има някакви powerbank чудовища. И ни остава 2 часа и 51 минути до Велико Търново. Тръгваме. Машини, остават ни 30 минути до Велико Търново. Почти през целия път стримва. Вижте сетъпа. Хоп. Тук навигацията. Отгоре стримчето. Виждате се и вие на стрима. Стрима вижда вас. Изобщо 6000 неща съм опънал тук и парпориме здраво към Велико Търново. След малко пристигаме, закъсняваме за първата лекция. Се надяваме, че малко ще отложат и ще влезнем в график. Така, пристигнахме, взех всичките неща и отиваме да се чекираме. Оказва се, че моята лекция ще започне след обяда, защото, както ви казах, вече малко закъснях. Така че сега отивам да се настаня в стаичката, да си оставя нещата, да слагаме някаква риска, да сме малко по-официални и се забъркваме с нещата. Трябва да направя сетъпа за Motorola Ready 4 и после другите годници. Така че, да, иначе сега сме Арбанаси парк хотел и вижте как изглежда. Ще ви анбоксвам след малко стаи. Машини, взем си от рецепция ключовете и ми казват: значи излизате от хотела и отивате в къщичката. И съм: каква къщичка, бе, батъци? Та добре дошли в моята къщичка. Им си цяло някакво мини апартаментче. За мене, естествено, кенефче. Вуп-вуп-вуп. Аз тук си оставя нещата. Но вижте колко се нацепвам, че имаме... майко! Тераската на тялото Иван. О, тук имаме мале. Това ми е гледката от къщичката. Бате. Скандално. Добре. Сега. Взимаме едно душче. Преобличаме се. Едно... Слагаме една риска. И време за презентации. Така, свършиха презентации или лекции, и аз не знам как да ги нарека. Беше ми много приятно да говоря пред хора, които вече знам, че са наясни тези неща, защото малко или много това им е работата да ги продават тези продукти. И ми беше интересно да чуя кой какви проблеми среща в работата си, кой какви въпроси му задават клиенти и такива неща, и да намеря отговор за това. И също време да покажа някои неща, да кажа спрямо моята практика, какво е хубаво, какво не е толкова хубаво. Беше супер приятно. Сега отиваме на оффроуд. Сменихме малко на екшен камерката, защото отиваме на оффроуд. Не знам дали е по-зле
или по-добре звука и картината с тази камера, ама е по-добре за офроуд със сигурност, така че да видим, вижте какво има тук между другото. Фуп. Много яко. Офроудско ми е. Машини, останах без коса, бе. Голяма лудница, ние вижте, ние сме на това голямото и всички храсти, по които минаваме, представете си го е това пътя, всичките храсти, през които минахме, минаха през главата ми. И буквално, защото то всичко се събира вътре, всичките храсти, всичките боболечки, всичките насекоми, които са в храстите, направо падат вътре, е някаква пълна лудница. Но всъщност е доста приятно. Определено. Не очаквах такова преживяване и доста ми допадна. Гледайте колко хора са. А пък тия пичове, които са... Ние сме с това откритото. А има някакви маняци, които са с тоя каен. И пича направо толкова много газ му дава. Толкова го изпъва. А реално целият каен на живота се личи отстрани как е надраскан от тия храсти. Тоест той си е тоя каен само за това едва ли не. Истинско удоволствие е тази гума. Мале машини, направо се пръснахме тук от екстремизъм. Ама беше супер, але гледайте го толкова, че как. То не си личи толкова. Как пърпория, но представете си ни всичките тук отгоре. И това подскача и си удряме в някакви храсти, направо някакви храсти те шибват. Тук се размазваш, фърчат боволечки. Много ти обаче. Уху! Доживяхме и до тук, а? Я вижте каква лудница. Това на надолничите. При къде ще го докарам? Але, много е яко с тия офроуда. Много се разбихме се направо. Адреналини, екшени, лудници. Мале, си нищо като какво става надолу. Аз мога да ви... да ви спусна още повече. Много яко преживяване с това офроуд. За момент се върнах в дубайските дюни, там като бяха на сафари. Чайте да погледна, тогава трябва да се прибирам тук и да се преобличам, но понеже имаме 1-2 часа чилакс. О, това е моята тераска тук. А тази тревичка е толкова приятна, че аз не мога с обувки да стъпвам. И затова ще ходя бос. Майко мила. То рай е тука, бе, братани мои. Ой, баси кеф.
Добре, айде да се тъпнем лаптопите и да видим какво се случва вътре. Е, майко, машини, почти съм сигурен, че не се вижда както аз го виждам, но залеза, който е зад планината, е червен, оранжев, страшно красив. И е време малко да чилнем, да се видим с хората от Lenovo, от Motorola, Технополис, Техномаркет. Първо се запознавам с нови хора, а пък и виждам, че има много служители на Техномаркет и Технополис, които гледат моите видеа и се забавляват с моите щуротии. Благодаря изключително много, за мен е огромна чест и огромно удоволствие. И да, с това нещо слагам край на днешното влогче. Утре продължаваме обаче обратно към София и отвъд отиваме на Gplay TV събирането, така че ще видим утре, машини. Добро утро, машини. Няма как да не споделя с вас тази скандална гледчица, която се открива като просто си излезна от стаята. Омага и всичките миризми на всякакви билки много обичам сред природата. Страхотно. Освен това съм се наспал като ярибица. Аз направо обикновено спя много малко. Сега съм се наспал жестоко. Готов съм за супер много лудници и супер много готини преживявания и с колегите от Gplay TV, където отивам днес. Тоест, връщаме се обратно до София и продължаваме в една друга посока. Ще видите къде отивам, пък да, после ще ви споделя къде сме точно. Но да, направо зашеметяващо е да от чисто и просто стаята да излезнеш. До преди малко лежах на тревичката тук и да имаше и тая гледка. Това там е Велико Търново. Скандално. Добре, машини, аз ще трябва да пакетирам нещата, въпреки че така или иначе не съм толкова много неща извадил, но все пак трябва да си оправя багажчето и малко по малко потегна. Как съм се натоварил, а? Май аз съм един от последните, който се тръгва. Но то става тераска, бате, не мога да си тръгна аз. Машини, замислих се, че това ми е първото посещение на някакво мероприятие, различно от такова, каквото аз съм си организирал за последните 2 години. И много ми липсват някакви такива места. Чисто и просто да пътувам и да се срещам с хора, които малко или много се занимават и се интересуват от нещата, като и аз се интересувам. Това определено много ми липсваше и много благодаря на Lenovo и на Motorola за това, че ме поканиха. Сега палиме колата обаче и изчезваме към следващата лудница. Стрим сетъпът е готов. 3 часа и 49 минути ни делят от дестинацията, машини. Възможно е да спръда на български извор да хапна някаква супичка, но така или иначе много ще се яде като пристигна. Ако не огладнея, може би няма да спра. Но да, паля стримчето сега, защото имам вас за компания и това ми е много приятно докато пътувам. И действаме, че имаме 344 км, които да минем. Напред и нагоре. Няма как по път да не спреме в български извор и да не хапнем в Добревски. Естествено, техната запазена марка с този скандалния боб. Взех се, между другото, биволска наденица, не бях пробвал до момента, пърленка и лютчушки, направо се смазвам. Даже докато пътувам, усещам как почна да се прозявам, а сега като ги взям тия неща, даже може би трябва да се взема някакво кафенце, защото се смачкам тук зверски и трябва да карам имам още 2 часа. Но да, много ми харесва тук, ако минавате, цените не са много топ, но всичко е много вкусно. Така че... Значи, нагоре ли сме? Нагоре, брат. Къде отиваме? Тук си, брат, нека бъде изненада. Значи, ако нямаме в стаята сушоар, аз няма да идвам. Аз нещо търпи се. Ти носиш ли сушоар? Да,
Е, добре, значи съм. Идвам. Питаш ли, защо? Що сме на последния етаж, бе? Аз ако се напия, не мога да се прибира, бе. Много, брат. Е романтично тук. Е, майко, вижте ми къде ще спим. Като ярабици. И си имаме гледчица тук. Планинка. Рай. Еми, да се тъпвам тук лаптопите на огромното ми бюро. Машини, както видяхте, вече пристигнах на местенцето, където ще бъде Gplay TV Team Building-а, но реших все пак да ви покажа и малко така отстрани, а не само нашата стая с гетачето, защото е някаква много голяма къща и е много приятно да целият екип и всички да сме само ние тук. Аз не мога да отворя вече. Аз се заключих. Ще да видим дали мога да влезем от някъде друга. Така, дайте да видим къде се намираме тук сега. Тук ни посреща. А тук, гледайте какво става. Тук имаме една масичка. Тук имаме от още един бар. Тук има някакви колони, които преди малко бичаха някакви супер тежки работи. Ето ги господата тук при важните неща. Вижте сега какво става тук. Петко приготвя. Та да, машини, много яко местенце, много яко, че сме с най-яките хора на едно място. Не сме се събирали от, да не кажа, никога така, по този начин, и нямам търпение да се видим. И ние сме няколко дни тук, така че ще се изкараме много яко. И както всяко хубаво нещо, и това си има край, преди малко се прибрах, прекарах един страхотен кент с колегите от Gplay TV. Почти нищо не съм записал и не съм ви споделял от там, тъй като първо ние много рядко се събираме за нещо различно, да свършим нещо заедно. Дори когато се събираме по време на събития, имаме много малко време да се видим и да си поговорим. И това беше една страхотна, свежа глътка въздух, приказки, забавления, хапване, пиване с колегите и си изкарах наистина много готино, а пък и малко или много се разведрих няколко дни без да правя абсолютно нищо, ами чисто и просто лавче с готини хора. Така че благодаря изключително много и на всички колеги, най-вече на Дом Брутар, който организира цялата тази лудница. И да, надявам се, че това влогче ви е било приятно. Малко се раздвижихме из България. Те първо ще има още повече, тъй като те първо живи и здрави, ще има още повече събития, още повече мероприятия. Не забравяйте, 25 и 26 юни ви очаквам в град Пловди, в зала Сила. Ще има линкче отдолу в описанието към събитието във Фейсбука. Към момента на записване на това нещо, все още няма пуснати билети, но в момента, в който се случи и това, ще оставя линкче отдолу в описанието, а и вие във Facebook ивента също ще може да ги видите. Това е от мен, машини. Пожелавам ви страхотен ден, сутрин, обед, вечер, без значение. Когато гледате това видео, ще се радвам изключително много, ако дори за момент ви накара да се усмихнете. И живи здрави, ако ви изкефи, отскнете по едно лайк, че дизлайк, разбира се, ако не ви е харесало. И ще се видим скоро в поредното влогче. Чао, чао от мен, машини. Всичко най-най.